за Словото. Небесни святи Отче, в името на Твоя Син Исус Христос тази вечер ние заставаме пред Тебе. Казвам ние, защото хората, които гледат това, Татко Святи, и те са тук, и те, Боже Святи, имат връзката с небето. Моля Те, Отче, в името на Твоя Син, благослови ни тази вечер. Молиме Те, дай ни всичко онова, което е необходимо, за да може Твоето свято присъствие да може да изцелява, да възстановява всички онези, които имат нужда от това. Благослови ни, Татко Святи, от свише и ще бъдем благословени. Нека Твоето Слово да бъде издигнато сред нациите и народите, защото издигайки Твоето Слово, ние издигаме Тебе, Боже Святи. Ти си дошъл от небето като такъв. И ние приветстваме святото Твое присъствие помежду нас, от сега и завинаги. Амин, амин, амин. Бъдете благословени и скъпи в Бога. Може да отворите вашите Библии, всички онези, които сте в чата. Може да отворите вашите Библии в Първа книга на Царете, 17 глава. Тази вечер ще разгледаме едни важни неща, които не на всички проповедници им прави впечатление това. Но именно поради тази причина има различни служители, защото Бог има различно помазание върху определените хора. И аз вярвам, че тази вечер всички вие, които сте заедно с мен, ще имате честа да чуете нещо, което е силно и много благословено. Моля всички вие, даже и църквата в Виена, споделете това служение и нека там, докато сте вие, може да пуснете проповедта. Ние имаме там една колона и нека всички да чуят проповедта. Вярвам, че Господ ще ни даде най-важното и потребното, с което Той решава. Искам в 17 глава, 1 стих, да прочетеме надолу, включително и 2, и да започват нашите размишления. В Първа книга на Царете, 17 глава, се говори за Давид и Голиат. Не за Голиат и Давид, а за Давид и Голиат. И аз бих искал тази вечер, тази позната история, на която всички ние се възхищаваме и толкова ни е добре, когато прочитаме това благословено Слово, аз вярвам, че всички, които четат Библията и обичат словата на Бога, тази вечер Господ има какво да ни каже. В 17 глава, 1 стих. След това филистимците свикаха войските си, събраха се в Сохор, Юдин и разположиха стана си в Ехес, Дамим, между Сохот и Азока. А Саул, израилевите мъже, се събраха и разположиха стана в долината Ила и се приготвиха за бой против филистимците, и църквата и всички ние казваме амин. На всички вас, които прочитате историята на Давид, всички, които четат тази история, акцентират върху това, как Давид е отишъл до реката, взел 5 гладки камъка и излязъл срещу Голиат в името на Бога. Всъщност всичко това, което ще кажете и го размишлявате, е твърде добро. Но тази вечер има откровение за църквата. И вярвам, че всички вие ще бъдете благословени. В тази глава, 17 глава, се говори, че филистимския народ разположиха стана си срещу израелците и започнаха подготовката си за война срещу Божият народ. И искам накратко да ви информирам, за да видите всъщност какво представлява всичко това. В Израел, както съм прочел, за долината Ила,
долина, това е долната част между баири. Нали разбирате? Ако от ляво имаме баир и от дясно имаме баир, долината е долу. Между тези баири, долината е долу, затова се казва долината. В тази долина се биеха всички, които заставаха срещу Израел. И забележете, от източната страна застанаха филистимците, а от северната страна застанаха Божите мъже на вяра. Заставайки на това място, тук има много голямо значение. Затова е спомената тази долина, наречена Ила. В тази долина Ила, името е Ила, точно там трябваше да се провежда битката между Давид и Голиат. Но разглеждайки всичко това, ние ще трябва да знаем, че в тази долина за евреите това нещо за нас е като връх шипка на всички българи. Всички вие знаете, по времето на българо-турската война или турско-българската война, вие добре си спомняте как българите бяха на шипка и хвърлиха с танкове, хвърлиха с камъни надолу, за да може да воюват със своите врагове. По същия начин в тази долина Ила трябваше да има среща на бой, трябваше да има битка, за да може онзи, който победи, да превземе остатъка от войската. И тук Сауловите войски и филистимските войски седат планина срещу планина. Единия гледа другия гледа другия, но нямаха смелостта да застанат един срещу друг. Докато един ден Есей, бащата на цар Давид, не го повика и му каза: сине, братята ти са в армията с Саул. Те са във война срещу филистимците. Отиваш да им занесеш храна, но вземи и още повече храна и за царя. Давид остави, казва Библията, стадото си в сигурни ръце, в сигурни хора. Пастира Давид. Той остави на сигурно място овцете си и тръгна да занесе храна на своите братя. Искам, скъпи в Бога, тук накратко да ви кажа нещо, което е много силно. В тази история, в която Давид трябваше да отиде, той отива на първо място като посланник, защото е пратеник. Той носи посланието на баща си, придружен с хранителни продукти. Давид отива там, за това, че баща му е казал, че той трябва да отиде там. И отивайки на това място, какво се случва? Той отива да служи като посланник на бащината си заповед. Давид нееднократно е тълкуван и в преобраз на Исус Христос. Защо ли? Давид излиза от Юдовото племе. Племето, от което излиза и кой? Исус Христос, твоят и моят Спасител. Той излиза от това племе, т.е. двамата, и Давид и Исус излизат от Юдовото племе. Пророкувано е, че от Юда ще излезе Исус Христос като цар, който ще управлява и ще победи всички пред себе си. Давид, който отива да служи на братята си, да им носи храна, забележете, той без да поспори с баща си, тръгнал да върши волята на отца, волята на баща си. Така днес и църквата, когато ние сме пратеници, извикани сме тук на земята като пратеници, забележете, скъпи в Христа, пратени сме да носиме храна. Каква храна трябва да носи църквата днес?
Храната, която днес трябва да носим пред този свят, е Неговото Слово, Божието Слово. Знаете ли, че Библията казва, че хората умират от липса на знание? Защо ли? Защото днес има различни неща, които не са свързани с Словото. Днес има тенденции, така наречените концертни служения. Не заставам срещу никой и срещу нещо, което се случва. Кой както знае, така да продължава. Съдния ден Господ ще каже кой е служил и кой не е. Но тук е момента да кажа. Днес ние помпаме емоционалното състояние на хората, водейки ги непрекъснато да пеят и така да пеят, че като излязат от служенията, които се намират, веднага да си палят цигарата, веднага да седнат на маса, да хапнат и да пият, и ако има по-добра песен с настроение, да има и кючеци. Това не е църквата, която Бог познава. Бог иска днес на църквата да даде хляба си. Да даде хляба си и то по време на война. Днес ние сме във война и никой не може да го отрече. Нашата война не е срещу плът и кръв, а нашата война срещу дявола. И ето защо, когато говорим, че нашата война е срещу дявола, искам да те питам, сега докато гледаш този лайв, докато си тази вечер в този лайв, искам да те питам, имаш ли война? Някой пипа ли твоето здраве? Дявола пипа ли твоето здравословно състояние? Дявола пипа ли семейството ти? Дявола докосва ли се до твоите финанси? Дявола докосва ли се до твоят мир? Дявола докосва ли се до твоето спокойствие? Знам, че доста от хората не намират спокойствие и не могат да спят. Не могат да спят и причината за това е, че дявола днес ги атакува. Днес филистимците, преобраз на Сатана, непрекъснато ще застанат подготвени срещу църквата и срещу Божиите хора. Но ние трябва да бъдем носители на първо място на Божието Слово, което Давид носеше храна на братята си. Днес, ако ти нямаш Слово, ако ти и аз нямаме Библията, ние няма какво да кажем на противника. Исус, когато се срещна в пустинята с дявола, Исус не му е свирил симфонията на Йохан Штраус. Исус не е взел ритмите, които са били по това време и бяха много, много актуални. Исус отиде там като Слово и той, говорейки на дявола, той го победил. Днес ние ще трябва да се оборъжим с мисълта, че трябва да проповядваме Божието Слово. Различавайте между това, кой каква храна носи в себе си. Ако ние не сме носители на Словото, то тогава ние нищо нямаме в себе си. Вярвам, че всички вие тази вечер, това, което съм прочел, доста от вас се късняха, не можаха да влизат в лайфа. Прочел съм 2 стиха в 17 глава на Първо царе, там където войските на филистимците и израелтяните бяха разположени една срещу друга в долината Ила. Там, между дърветата, там, между дъбовите дървета е била срещата на еврейската армия с вражеската армия, наречена филистимци. Скъпи в Христа, тази вечер искам да обърнете внимание и да видите какво е направил дявола чрез филистимския народ. След това филистимците свикаха войските си и се организираха. Вижте, в няколко града техният обсек беше така разположен, че няколко града граничеха между тяхната войска. Така бяха разположени всички, гледайки към хълма.
там, където са били евреите. Вижте, те правиха плана си и поставиха един от най-големите едри мъже там в това време, наречен Голиат. Голиат е бил тяхната реклама. Голиат е бил тяхната гордост. Голиат е бил тяхната власт. Голиат е бил тяхната финансова възможност. Голиат е бил тяхната силна мощ в войната, която те започнаха срещу евреите. И докато тази война течеше, евреите, разположени с цар Саул, гледаха и търсеха план кога и как да атакуват. Ако гледаш този лайф, може да изпратиш нещо, което е добро палче, или нещо друго, с цел да покажеш, че ти участваш в този лайф, с цел да се нахраниш духовно. Аз знам колко хора гледат. Виждам, че някои хора влизат. Но идеята е да покажете вашето отношение към Словото и вие може да пишете амин, за да може това Слово да работи в живота ви. И аз съм 100% сигурен, че всичко това, докато се случва, Бог ви благославя. И Библията казва, а Саул и израилевите мъже се събраха и разположиха стана си в долината Ила. И ето тук излиза заглавието на моята проповед. Срещата на Божия мъж в долината Ила. Сега някой ще каже, брат ми, пасторе, какво ли е това, което искаш да ми кажеш? Каква е тази планина Ила? За какво по-точно става въпрос? Нека да ти разкажа. Нека да ти разкажа за това, което Бог иска тази вечер да ти даде. Ила е бил място на битки. И на това място на битки трябваше да тръгне войната между най-големия сред онова време Голиат, който е бил на 2,50 висок и тежеше колко двама възрастни мъже и неговото копие беше тежко колкото едно кросно. Представете си каква човешка сила би застанала срещу такъв човек, за да го победи. Но Давид, който е избран от Бога от Юдовото племе, той слезе в долината Ила за битка с Голиат. Слезе в долината Ила, за да тръгне неговата битка лично с Голиат. Знаете ли днес колко от хората търсят победата си през проповедта на другия, през песента на другия? Не е лошо да търсите, но искам да ви кажа, че Господ се интересува от личната ти битка, дали ще си победител ти. Бог най-много търси твоето отношение към всичко това, което се случва. И аз искам да знаете, не мога да направя слава с друга уста. Не мога да взема нещо друго и да го прибавя към себе си. Няма как да стане това. Бог иска ние лично да застанем срещу проблема, срещу Голиат, за да го победиме. Много от хората днес правят мероприятия, шумът около себе си, но те всъщност няма какво да дадат, а пускат някои от резервите. Тръгва и ти да говориш. Нека да ти кажа, ако ти си водач, ако ти си силен в духа, ти няма да разчиташ на човека, който е до теб, а Бог ще се интересува ти какво можеш да направиш срещу противника. Победата на Давид е била лична. И той получи какво? Получи наградата, която е била в онова време най-добрата. И вижте, до днес се пише победата на Давид срещу Голиат. Не може днес проповедта на човека Хикс да бъде твоята победа, ако ти си проповедник и си искал тази титла, а не може да проповядваш. Задай си въпроса. Затлам ли си? За какво си влязъл в християнските среди? Каква е целта ти? Дали са парите или Божието присъствие? Скъпи човече, ти, който разчиташ на дарбата на другия, но не разчиташ на собствената си сила, искам да знаеш, че ти си гол. Нямаш това присъствие, с което да застанеш срещу противника и да го победиш. И тази вечер Господ има нещо за тебе. Бог иска да ти даде слово, чрез което
ти ще бъдеш повече от победител. Ти няма да изгубиш битката, но ти ще спечелиш тази битка. Знаеш ли защо? Защото Исус на кръста е победил. И аз тази вечер искам да кажа, а Саул и Израиловите мъже се събраха и разположиха стана си и започнаха да виждат как да побеждават филистимците. Случваше ли се нещо? Имаше ли резултати от тяхното заставане на фронта? Те са били на фронта за война, но обаче те не предприемаха никакви действия. Победители бяха? Със сигурност не. Искам да ти кажа, да влезеш в редиците на църквата, да влезеш в редиците на хвалението, да влезеш в редиците на проповядването, не те прави нито хвалител, нито проповедник, нито християнин. Ако ти не победиш лично Голиат, ако ти нямаш победа над врага, това означава, че ти си човек само с табела. Аз съм вярващ, но без победа. Искам да ти кажа, човече, тази вечер долината Ила има няколко значения. Давид слезе от планината долу в долината и каза на проблема, каза на страха, каза на шубето, каза на рака, защото Голиат представлява всичко това. Каза на всичките лоши неща, елате и днес аз ще ви победя. Можеш ли да побеждаваш? Ти, който гледаш този лайф, може, разбира се, да победиш. Бог те призвал да побеждаваш. Бог те призвал ти да бъдеш толкова силно благословен и ще ти кажа как те е призвал Бог. Избрах те по име, казва Бог. Ти си мой. Ако ти си дете на Бога, ако ти си избран от Бога, започвай сам да изграждаш личната си победа. И Бог ще те благослови. Долината Ила. Там, където е тъмното. Там, където е опасното. Там, където са костите. В тази долина Ила имаше доста кости. Ние трябва да върнем лентата и назад. Много от еврейските царе и военачалници в тази долина Ила са се срещнали през историята с различни войски. Доста от хората са умряли там. И когато някой чуваше долината Ила, първото, което преминаваше през главите на хората, и моите кости ще останат там. Но вижте, човека на помазанието, човека изпълнен с Святия Дух, човека, който Бог го водеше Давид, той каза, аз отивам. Моите кости няма да останат там, но аз ще побеждавам. И моята победа е моя Бог, който е в мене. Колкото и да е голям, колкото да е силен този човек, той не може да ме победи, защото моя Бог е най-великия сред великите. Твоя Бог, човече, се казва Исус Христос. И той е най-великия Бог, на когото ти служиш. Въпросът е, имаш ли смелостта да застанеш срещу цигарата? Имаш ли смелостта да застанеш срещу наркотика? Имаш ли смелостта да застанеш срещу алкохола? Имаш ли смелостта да застанеш срещу хазарта? Победи Голиат. Победи Голиат и не бой се, защото Бог е с тебе в тази битка. И тук се казва, след като слезе там, Давид прилича много на Исус Христос. И днес, тази вечер, искам всички вие да помислите върху това. Долината. Давид в Псалом 23 казва, Господ е пастир мой, няма да остана в нужда. На зелени пасвища ме успокоява, при тихи води ме завежда. И чуйте, да, и в долината на мрачната сянка, ако ходя, няма да се оплаша от Голиат. Няма да се оплаша от рака. Няма да се оплаша от съмненията. Няма да се оплаша от депресията. Няма да се оплаша от наркотиците. Защото моя Бог е с мене. Името му е Исус Христос. Твоя Бог е с тебе. Твоя цар е с тебе. Творецът на всичко видимо и невидимо. Той управлява живота ти, когато имаш смелостта да вървиш с него. И тук Давид, който много добре познава тази долина, той в Псалом 23 казва,
Дори в долината на мрачната сянка, ако ходя, няма да имам страхове, защото моя Бог ще бъде с мен и Той е с мен. Нека да видим малко по-късно какво се случи с тази долина. Тук Давид слезе в долината и там е победил. Исус, когато е бил на върха на кръста прикован, чуйте тази вечер, Исус, когато е бил на кръста прикован, Той къде слезе, за да вземе победата ни? Той къде се яви? Каза, слезе долу в долината, слезе долу в Шеола, в гроба, там където са мъртвите, царството на Сатана. Той отиде там, за да проповядва и е взел ключовете на кого? На смъртта и на ада, и той е победителя на всичко. Давид е Голиат, уникална прилика. Давид слезе в Ила, за да победи Голиат. А Исус слезе от кръста долу под земята, за да победи Сатана. За да му отнеме ключовете и Исус Христос да ти даде тази победа, да ти я подари. Да ти подари тази победа и ти да не живееш като човек, който е загубил, а да живееш като човек, който е печелил. И днес, ако имаш битки в твоя живот, запомни, човече, който и да си ти, може дявола в някои от битките да те удари, но войната е спечелена от Исус. Исус е спечелил и те подарил тази победа. Тази вечер искам да си като човек, който носи победата в себе си. Когато една войска има победа, знаете ли какво се случва по площадите? Знаете ли какво се случва в града? Всички минават тържествено, с дигнати знамена, с хор в устата си, с хваление, веят знамената и казват: днес победата е наша, ние сме свободни. Днес в църквата, ако осъзнае в каква победа Бог ни е вкарал, трябва да развеем нашите знамена. Преобраз на Божиите атрибути, които са дадени на църквата днес. Ако Бог те е възлюбил, ако Бог те е дал най-доброто, ти можеш да бъдеш много по-благословен от това, което си днес. Ако живееш като победител, в победата има възклицание, има радост и хваление, в което ти казваш: благодаря ти, о Боже, ти, който победи и ми даде тази победа. Ако си болен, диагнозата ти не е добра и си казваш: брате, ако знаеш какво ме очаква, ако знаеш какво преживявам, ако знаеш какво се случва с мене, ти няма да си спокоен. Нека да ти кажа, долината Ила, оттам е преминал Давид и е победил Голиат. А Исус слезе от небето, качил се на кръста и слезе долу, ниско долу, за да вземе ключовете и да се качи горе. И нека да кажа нещо силно. За да си на планината, за да си скачиш на планината, първо трябва да победиш долината. Първо трябва да си победил долу. Много от хората искат да бъдат победители горе. Горе победа няма. Горе битката не се състои. Долу се състои битката. Долу тук на земята. На земята е битката ти. Можеш ли днес, докато дяволът ти предлага голи жени, да кажеш не на тях? Излезе модерна идея. Малко е разврата, който извършваме ние. Малко са греховете, които си трупаме днеска ние. Излезе и нова мода. Да си извикаме голи жени да играят на нашите тържества. Толкова ли станахме жалки, а всички наричаме себе си християни? Аз съм човек, който няма да погали греха. Включително безкомпромисно ще бъда строг и към себе си. Рая, небето, не може да го наследиме с кючекинка гола до нас. Да им ушкаме пари от ляво и от дясно и когато отиваме на църква да пуснеме 20 стотинки, да имитираме, че сме пуснали нещо. Скъпи хора, скъпи брати и сестри, кое е най-скъпото нещо, което имаме? Днес ние отиваме на църква, за да дадем най-малкото си нещо. А отивайки по светските неща,
Ние от нашата гордост желаеме да даваме най-голямото си и най-многото си, за да покажем нашето величие. Нека да ви кажа, ако искаш да бъдеш победител, ако искаш Святия Дух да те води, ако искаш Божието присъствие да бъде в живота ти, на първо място слез от твоят лукс, слез от твоите разбирания, слез от сигурността, долу се провежда битката в долината Ила. Там ще слезе и Голиат. Голиат няма да се качи горе, защото той докато се качи там, вече ще бъде мъртъв. Там е Божието присъствие. Бог иска ти, който си облечен с вяра, с Неговото присъствие, да слезеш долу в долината Ила и да се срещнеш с проблема и лично ти да го победиш. Някои искат да побеждават с служението на други хора, с дарбите на други хора, а те вътре в себе си са празни, не носят нищо. Ако днес искаш да бъдеш пълен, ако днес искаш Святия Дух да те води, ако днес искаш помазанието на Бога да се движи в живота ти, може да слизаш от твоят комфорт долу и да се биеш. Не срещу братята и сестрите, не срещу пастирите и хвалителите, не срещу дяконите и църквата, а срещу дявола. Не и срещу твоето семейство. Много от семействата са разбити, много от семействата не живеят в духовна хармония и причината за това е, че ги е страх да слизат долу, за да се бият. Слез долу, срещни се с Голиат, той ще те ругае, той ще те презре, той ще те отхвърли, но запомни, в тебе има сила и власт да го победиш. И искам да кажа нещо, с което може би и искам и да завърша. Знаете ли, че Бог на земята винаги презрените неща, онези, които са според човешките разбирания, неотхвърлени, най-слаби, най-нищожни, Бог с такива неща работи на земята. Никой не вярваше, че Илия въшкаливия, онзи с кожуха, който меришеше, защото кожата, която носеше върху себе си, е меризлива кожа и пълна с пустинна въшка и още ли какво ли не, но той е бил силата да победи несправедливостта. Бог взима най-слабите неща, за да побеждава днес този свят. Има църкви днес, които са игнорирани. Така създават нещата около тях, сякаш те не съществуват, но в тези църкви ще намериш изцелението на твоята болест. В такава църква ще намериш спасението на твоята душа. В такава църква ще намериш святото Божие присъствие, как променя твоя живот и те прави да бъдеш силен. В града, в който живея аз, има една църква, която всячески иска хората да бъде игнорирана. Но точно в тази църква Бог се проявява. Убеден съм, че в тази църква, в слабите, неграмотните неща, недобре изваяните, точно там Бог ще се излее. И когато ще се явим пред Бога, и точно тези хора, които ние ги изхвърляме, какво ще стане с тия, които непрекъснато се гордеят с много хора и снимат, когато има много хора и когато няма никой не снима? Това е гордост, която нанася голям проблем върху здравето на много хора. И последно време, чуйте да ви кажа, чуйте да го знаете от мене, хората, които темерутстват и не живеят според библейските стандарти, ще бъдат отстранени през болест, за да може Бог да даде шанс на много други избрани, промазани, просветени хора, които носят Бог в живота си. Ето защо тази вечер казвам, долината Ила е било мястото на кости. Долината Ила, там Давид, където казва, дори долината на мрачната сянка ходя, няма да се боя, защото моя Бог е с мене. Призовавам те, който да си ти. Ако ползваш наркотици и нямаш сила, ето ти една рецепта. Давам ти една рецепта за избавление. Започвай да четеш Библията. Почвай да се молиш на колене. Най-голямата битка се печели на колене. Когато ти си на колене пред Бога, печелиш най-много. Бог, вижте, докарва състоянието ни да коленичиме пак ниско долу. Долината Ила. Ако искаш да победиш, слез ниско долу. Слез ниско долу, клекни долу и очаквай Бог да те благославя. Божието присъствие да те изцелява, да възстановява Бог живота ти.
Бог ще ти изведе от най-лошо състояние в най-доброто състояние, защото е пророкувано, че ние побеждаваме в името на Исус. И искам да прославя Бога. Тази вечер искам да кажа пред цяла България и Европа. Благодаря на Бога за жените, които в този прословут 8 март знаеме какво се случва. Едно разхайтване. Доста от жените, както в Самоков, така и по другите градове, така се посветиха, така хвалеха Бога, така служиха на Бога. Аз бях през цялото време със сълзи, защото точно тук църквата побеждава. Точно тук дявола бива победен, когато неговата църква, неговите хора му се покланят и служат. И когато видях толкова много хора, жени, които събрани да хвалят точно този ден Бога, да се молят и да възклицават, непрекъснато плачех и казах: Господи, благодаря ти! Този празник винаги е бил старта на падежа във всички църкви, а днес този празник става старта на вдигането на Твоето присъствие в живота ни. Благославям ви, скъпи, които сте били в този лайф. Благославям семействата ви. Божието свято присъствие да бъде с вас. И искам да поздравя църквата във Виена. Скъпи мои братя, дяконе, всички мои брати и сестри, които исках тази вечер да чуете как се молят, как служат, как пеят, да видите автентично християнство. Не можахме да се включиме. Не знам, ще имаме други шансове, но тази вечер завършвам с това. В долината Ила, мястото на смърт и кости, там Бог ще ти даде победата. Бог ще те докара до това състояние. Да чувства, че всичко с тебе свършва. И точно в този момент Бог ще те повдигне. Ще ти издигне на високо и ще те благославя. Благославям всички в името на Исус. И всички казваме амин и до нови срещи.